Скъпи почитатели на дивото, на непознатото, на ледените простори, които са докоснати от много малко хора и най-вече, че те са български. Там се намира българската полярна станция Свети Климент Охридски, до там плава и корабът ни научно-изследователски Светите братя Кирил и Методий. За Деня на Антарктида, който е на 1 декември, тук в халите, искаме да ви поканим в културното пространство на една панорама от 3 дни, от 29, 30 и 1 декември, вечерта от 19 часа, да видите едни малко показвани, малко старички, но много трогателни филми, които ще ви покажат как българите превземахме Антарктида, докато много други нации все още си мечтаят за това.